Този час започва граждански контрол по Нюс 7. Аз съм Ива Георгиева, здравейте. Темата ни днес за банките и хората, отвеждани в град Видин. Репортерът Мирела Спасова ще ни разкаже историята на Пролет Каменова, учител по литература, която заради изтеглен ипотечен кредит, който има затруднения да обслужва редовно, е предадена в ръцете на факторинг фирма на банката. Нека видим видеото. През 2007 година Пролет Каменова от град Видин тегли банков заем за закупуване на единственото си жилище. Имотът е ипотекиран в полза на банката кредитор. Според подписания ипотечен договор, учителката трябва да внася всеки месец по 320 лева. Поради неспазване на част от договорените условия от страна на жената, скоро вноската се увеличава на 520 лева, което значително затруднява самотната майка. Тя решава да се възползва от правото си да поиска преструктуриране на кредита. Успява да го предоговори с банката през 2011 година и съгласно условията на новата ипотека постига намаляване на вноските си по кредита за срок от 6 месеца. След този срок учителката отново трябва да внася по 520 лева. Сума непосилна за човек, който разчита само на учителска заплата. Жената подава молба за ново преструктуриране на кредита си. В нея тя иска обединяване на ипотечния си кредит с друг, вече станал изискуем кредит в размер на 1000 лева, предоставен по кредитната карта на банката. За нейна изненада обаче от този момент започва безкрайното чакане. Тогава ми казаха, че ще стане трудно и че би трябвало да не го правя, но аз нямах избор. И подадох молба, която е подадена на 31.12. година за преструктуриране. Тогава в банката ми казаха, че имам право на 9 месеца преструктуриране на ипотечния кредит. И аз зачаках да се реши проблема, за да ми кажат каква ще бъде новата вноска, да подпиша новата ипотека. Всеки месец периодически минавах в банката, за да питам какво се случва и всеки път получавах един и същ отговор по вашия въпрос се работи. Според Пролет Каменова, едва през юни 2012 година служителите от видинския клон на банката и се обаждат по телефона. Те и съобщават, че бързо трябва да набави документи за учредяване на нова ипотека. Жената депозира документите в банковия клон. В очакване минават есента и зимата на 2012 и чак през януари следващата година учителката получава телефонно обаждане от Централния банков офис в София. На въпроса на служителката какво става с обслужването на ипотечния и кредит, Пролет Каменова отговаря, че вече половин година чака решение за учредяване на нова ипотека. Служителката обещава да провери случая, но така и не се обажда повторно. Жената продължава да чака и през лятото на 2013 година разбира, че учителската й заплата е запорирана. Заради станалата изискуема сума, теглена от кредитната карта. И в 2013 юли месец работното ми място се обажда секретарката и ми каза, имаш наложен запор на заплатата. Откъде? От банката. Отивам, взимам документа, дори не го погледнах и веднага отидах в банката и вече поисках категорично да ми се даде информация за това какво се случва, къде са ми документите, какво е станало до момента, защо ипотеката не се състояла. Тогава се оказва в банката, в филиала във Видин ми казват, че от август месец 2012 година моя ипотечен кредит е отишъл в Враца. И аз тогава ви ги попитах, добре, защо аз не съм уведомена за това? Изненадващо за Пролет Каменова, кредитът ти вече не се услужва от банката, а е прехвърлен към дъщерна фирма за събиране на нередовни вземания. На следващия ден служителката от фирмата Колектор звъни по телефона на жената и декларира, че многократно са правени неуспешни опити за връзка с нея. Аз не знае в съвременния свят на технологиите как може някой да не може да бъде открит. Аз имам работно място, аз имам само този дом. Полиция да бяха изпратили, пак щяха да ме открият. Но явно никой не е проявил интерес да ме намери.
От 2012-та? От 2012-та аз ходя и питам. До мен никаква информация. Работим по въпроса. Отидохме до клона на банката в край Дунавския град, за да разберем малко повече за случая на Пролет Каменова. Там обаче бяха повече от лаконични. Този кредит се управлява от много време във Враца, не от Видин. Така че аз не мога нищо да ви разкажа за мен. Тя има техни телефони, защото те се е търсили, разговаряли са. Тя там си е подала молбата за преструктуриране, така че тя има всички техни координати. Установената най-сетне комуникация между фирмата Колектор и длъжника се осъществява само по телефона и то в неофициална форма. Събирачът предлага на жената да посочи дъщеря си за поръчител на кредита. Момичето е студент редовно обучение в София и няма доходи. Дамата ми казва, вие ще можете ли да намерите поръчител? Аз попитах, практика ли е да има поръчител при ипотечен кредит? Ами при вас нещата са малко по-сложни. Ако намерите поръчител, ще стане по-лесно. Аз казах, че ще помисля, но дълбоко в себе си бях убедена, че няма кой да ми помогне да си купя жилище, освен аз. След множество разговори в края на ноември от фирмата Колектор съобщават на Пролет, че проблемът ти е решен. Най-сетне на жената е разрешено да учреди нова ипотека с месечна вноска 362 лева. В знак на добра воля банката я опрощава над 8000 лева. Озадачена клиентката иска в писмена форма разяснение, защо тези пари се опрощават и какви са новите условия в договора й. От банката отговарят официално, че сумата представлява отказ от наказателна лихва от страна на банката. И последното писмо, което съм получила, в него много категорично се заявява, че това, което аз искам, е всъщност, като сте поискали копия от решението на компетентният орган на банката. Значи това е от 15 януари 2013. Посоченият документ е вътрешно нормативен и не се представя на клиенти на банката. Оттам нататък отново започва старата песен, че опитите да се свържат с мен не са се състояли. Аз не мога да приема, че в една европейска страна моите граждански права не са елиминирани. Те са заличени. Но аз нямам и човешки права. В случая, аз съм човека, който си плаща жилището. Аз съм взела сума 56 хиляди, а за годините и за по договора, който съм сключила, трябва да им върна 160 хиляди. Потърсихме врачанския клон на фирмата за събиране на нередовни вземания и попитахме защо са се забавили да уведомят Пролет Каменова, че кредитът ти се обслужва при тях. Първо, не е вярно подадена тази информация към вас и за съжаление нямам възможност да ви дам повече информация по този казус. А какво става от тук нататък с нейния случай? Тъй като е водена официална кореспонденция с госпожата, с която тя разполага и ако желая, предполагам, че може да ви я предостави, аз не мога да взема становище. Тъй като служителката от Враца не можа да отговори на въпросите ни и заяви, че не знае дали многобройните телефонни разговори с клиентката и са записани, ние изпратихме запитване до централата на фирмата в София. Оттам получихме писмен отговор, че отношенията между Пролет Каменова, банката и фирмата Събирач са обект на банкова тайна. Също така ни увериха, че както винаги до сега, всеки техен клиент може да получи подробна и изчерпателна информация, както от тях, така и от банката в града си. И докато банковите институции си прехвърлят отговорността по случая на Пролет Каменова, дългът на учителката от Видин продължава да расте. Юристът Роман Джуров ни гостува в студиото на Граждански контрол днес за темата банките и хората. Адвокат Джуров, здравейте и добре дошли. Добър ден. Първо да ви попитам, как ще коментирате случая на Пролет Каменова? Не, нещо нетипично. Напротив, съвсем нормален казус,
за това, което се случва в момента. Не е нормално да съществуват много такива, но за съжаление повечето жилищни кредити стигат до такова развитие. И го има, и ние вече до такава степен почваме да свикваме, че ежедневие, че наистина почнахме да го смятаме за нещо нормално. За съжаление е така. За съжаление е така. Не е нормално да се случва така. Виновните тук в това отношение да се стигне до тук са всички в самото отношение, включително и госпожа Каменова си носи нейната вина. Съответно и отношението на банката в целия този процес е укоримо. Но за съжаление сте права, вече се възприемат за нормалните ситуации, че хората са стигнали до момент, до който не могат да си обслужат задължението, губят си апартамента след години обслужване. Какви са нарушенията от страна на банката и от страна на Пролет Каменова, които тя не успява така да предвиди и да предприеме съответно някакви действия? Голямата част от кредитополучателите, без значение коя е банката, отивайки да получат кредит, за съжаление не са подготвени какво означава на практика този кредит, това задължение в рамките на 20, 25, 30 години. След като отидат неподготвени, съответно на тях им се предлагат условия, които в доста случаи те не могат да разберат какво означават. И се подписва с идеята, че в крайна сметка банката от отсрещната страна е някакъв партньор в това отношение. Банката ще си получи лихвите, ще се държи коректно към кредитополучателя, за да може да е взаимоизгодно цялото отношение. Хората вярват. Хората вярват, да, вече не вярват. Вече едва ли някой, имайки кредит, ще подпише нов договор за кредит, или пък всеки има познат с кредит, всеки има някакъв проблем с обслужването. Така че хората не вярват. Със сигурност вече не вярват на банковите институции за кредити, вече спират да вярват и на институциите, които предлагат по-малки потребителски кредити. На въпроса има ли нарушения, няма как да ви отговоря окончателно дали има нарушения, понеже трябва да се запознае с договора, всички споразумения към него, погасителните планове, съответно цялата кореспонденция. Но така представено, имайки жалбата на госпожа Каменова и отговора на банката на база на тази жалба... Те са пред вас? Те са пред мен, да. Прегледал съм ги предварително. В общи линии нарушение на банката има от гледна точка на това, че и е увеличавана лихвата от това, което виждам през периода. Каква е мотивацията за увеличаване на лихвата? Нали, първоначалното увеличаване е заради неизпълнение на условия за ползване на някакъв преференциален лихвен процент. Дали е имало, в каква степен са, това не мога да коментирам. Но последващите увеличения вече на лихвите, за да се стигне от 320 до 520 лева вноска, пак казвам, нали, не са пред мен всички материали по казуса, но практика на всички банки е, че увеличиха лихвите по тези кредити, като повечето имат разписана методология в договорите, да не кажа всички, при какви условия и на база на какви компоненти трябва да има увеличение или намаление съответно на дължимата лихва. Като към момента може би няма банка в страната, която да е увеличила правомерно лихвите. Тоест увеличението на лихвите се базира на едни решения на някакъв вътрешен орган на банката, които в голямата част от случаите са неправомерни. Неправомерни. Тоест те не почиват на някакво обективно основание да бъдат увеличени. Дават се показатели. Ако това се увеличи, увеличаваме и лихвата. Не само, че не се е увеличило, намалило се. Добре, а в правото съществува ли понятие подвеждане? Можеш ли да осъдиш банка или някой за нещо? Разбира се, че съществува. Значи става дума за преддоговорни отношения, в които точно за това има закон за защита на потребителите, закон за потребителския кредит, които регламентират тези отношения, защото в крайна сметка всяка една банка в това отношение тя влиза с целия ресурс, който има, като ноу-хау, като финансови параметри, като предвиждания за близко, средносрочно, дългосрочно бъдеще и така нататък. Съответно, кредитополучателя пък влиза с идеята, че иска да получи едни пари, да си купи един апартамент и иска според силите си, които е преценил, да плаща, да кажем, тук в случая 320 лева на месец. Естествено, че
този кредитополучател бъдещ, няма как да прецени след 10 години каква ще е ситуацията и в страната, и в света като цяло. Обвързани сме достатъчно много. Затова има задължение търговеца, предоставящ този продукт, в случая банков кредит, да запознае бъдещия кредитополучател с всички аспекти на това отношение, как би се развило в бъдещето. Естествено, нали, няма как да претендираме някой, като ви каже, след 10 години ще се случи това, то да се случи със сигурност. Но най-малкото трябва на кредитополучателя, и това е нормативно уредено, да бъде разяснено всъщност какво подписва той. Подписвайки се, да речем, теглики кредит в валута различна от евро и лев, на него трябва да му бъде обяснено в крайна сметка какви са тенденциите за курсовите разлики, как се движат валутите във времето. Много хора така изгорях с франковете и лирата. Няма някой, който да не е изгорял с франков кредит до момента. Точно заради това нещо. Над 60% е увеличението на франка в най-високата му стойност. За тези периоди точно. Така че, влизайки в това отношение, банката е длъжна да обясни тези неща на кредитополучателя. А също така е длъжна да му предостави договора за банков кредит, което е масова практика да се случва при учредяването на самата ипотека. Тоест, какво се получава? Вие отивате да теглите кредит, уговаряте се за съществените условия, които са размер, срок, лихвен процент, нали, определените такси, които банката... Да, това, което е най-важно за всеки един потребител. Това, което всеки вижда и може да възприеме нормално. В договорите обаче, нали, далеч не са само тези клаузи, има още 4-5 листа с разпоредби, които да уредят това отношение, които в общия случай, точно тези години 2007, 2008, 2009, никой не поглеждаше дори. Всеки го интересуваше да си вземе парите и че след това нещата ще вървят нормално добре и ще си ги обслужва. Оказа се, нали, че не се получи точно така. Световната финансова криза си дойде и при нас съответно започнаха да се вдигат лихвите по кредитите и ипотечните кредити, пак казвам, без да има в общия случай основание за това. Така че има задължение банката да разясни какво кредитополучателя подписва, има задължение да му предаде за одобрение договора за банков кредит. Има задължение, но в тези преддоговорни отношения, чрез преговори, естествено, да се оговорят по кои клаузи кредитополучателя не е съгласен, може ли да има такава промяна, може ли да, съответно, дали не може пък нещо да се променя там. На практика, като си получите договора за кредит преди да подпишете нотариалния акт за ипотека, на вас ви се поставя едно условие, ако искате. Или го подпишете, или оставате без къща. Не оставате без къща, оставате без кредит, но пък в доста от случаите това има сключен е предварителен договор с продавача на недвижими имот, по който има неустойки. И съответно кредитополучателя поставен в ситуацията, в която или да подпиша, или да мина пак цялата процедура през друга банка и да стигне фактически до същия резултат. Избира да си подпише договора за кредит, подписва го, след това го чете вкъщи, ядосва се, нали, какво са му дали да подпиша, чуди се откъде може да проистекат някакви негативи за него и в крайна сметка те проистичат във времето. Добре, банковата тайна на два пъти в репортажа и госпожа Каменова го спомена и ние го споменахме, че съществува банкова тайна. Те реално отказват да говорят, когато са пред медии, както беше в нашия случай, но пък когато се обадят, ако е потребителски кредит и има поръчител, или се обаждат на роднини да търсят, защото те търсят абсолютно всякакви връзки, за да може да стигнат до човека, който дължи пари на тази банка, тогава казват абсолютно всичко. Реално ли е в един момент да се спазва това нещо като тази потребителска тайна, която трябва да има банкова тайна? Следващия момент... Много зависи какво е подписано в договора. Голяма част от банките, когато са подписвани тези проблемни договори, нямаха клауза, която да казва, че те могат да предоставят тази информация на трети за това отношение лица.
Същевременно повечето банки пък имат клауза, с която могат да прехвърлят това задължение, ограничавайки кръга на лицата, на които могат да го прехвърлят, или без ограничение, без значение. Ако в договора няма предвидена възможност това вземане да бъде прехвърлено на трети лица, да се разгласява информация на трети лица, което номинално е така, но ако в договора няма такава оговорка, всички тези действия, които се прехвърлят на фирми за събиране на вземанията, за да започнат, сега тормоз не би го нарекал, но да започне едно такова агресивно приканване към плащане, са неправомерни. Вече имайки тази оговорка в договора, че те могат да го предоставят на трети лица, било то само за нуждите на събирането на вземането, нямаме нарушение нито на договора, нито на закона. Вече начина, по който се стимулират длъжниците да си платят, наистина е малко прекален с тия денонощни обаждания, заплахи, по-скоро заплахи, не а уверения, че нали, ще се стигне до съд, колко по-високи ще са таксите. Има някои, които много, много, тежко и много сериозно се отнасят към потребителите и тези, които са изтеглили кредит. Но при всички случаи е неприятно, ако си поръчител, да разбереш от някой друг, защото, че... Да, защото в крайна сметка ти си най-невинния в цялата тази работа. Решил си да направиш услуга на някой, да помогнеш на приятел, и в един момент се оказва така, че ти си този, който трябва да връща това нещо, и този, който е подложен на ежедневен тормоз. Така е, за най-невинен не мога да кажа, защото влизайки като най-популярното определение гарант в това отношение, ти влизаш с ясното съзнание, че гарантираш за това вземане. И ако длъжника не може да го обслужва и няма как да се изпълни срещу него, логично е да се потърси изпълнение от гаранта. Така че, правейки услуга, нали, чудесно е, че хората си правят услуги, но, разбира се, включвам и себе си в тази сметка, ние не сме финансово грамотни, нямаме финансова култура за тези неща. Да, факт е. Трябва ли да бъде включено в новото законодателство точно тази точка за банковата тайна? Няма как да ограничите разпоредителните сделки с такива вземания нормативно, защото има и секюритизация на тези вземания. В смисъл, това е вид търговия, която така или иначе по някакъв начин движи голяма част от тази финансова сфера. Това не може да се ограничи. Има изрично предвидено възможността да се прехвърля всяко едно вземане. Вече тук, когато става дума за вземания, които са с такъв дълъг период от време, естествено би следвало да има ограничение, на кой може да се прехвърля това вземане. Защото по същата логика сега тази банка го е прехвърлила на тяхната факторинг компания, която си е тяхна. Но по абсолютно същия начин може да бъде прехвърлена на всякакви трети лица, които не подлежат на контрол от държавни институции, говоря интензивен контрол, като в банковата сфера, в финансовата сфера, и съответно там да се ползват малко по-други приеми за изпълнение. Сега нека продължим с новините по Ню 7. След това ще уточним какво всъщност е факторинг фирма. За банките и хората. Това е темата на граждански контрол днес, а наш гост е адвокат Роман Джуров. Преди новините говорихме за това да уточним какво точно е факторинг фирма и какви са нейните права, които банката й дава, когато съответно започне да се занимава с ипотечен или потребителски кредит на определен човек. Ще се опитам да избягам от юридическата терминология, за да съм по-разбираем. Факторинг фирма в момента в България се разбира фирма, на която се прехвърля едно вземане, което е спряно да бъде обслужвано. И съответно факторинг фирмата започва да търси изпълнение на това вземане. Защо се прави? При какви условия? Това е договорка между самата факторинг фирма, компания и съответно кредитора. Да, но много такива фирми се оказват, че са към банките, които всъщност им предоставят кредитите. Чисто организационно предполагам, че е направено това, за да се извади, за да се обособи едно звено, което да се занимава изцяло с това. Да си водят обученията в това звено, да си го обособят, за да не се натоварва оперативната работа на банката, която в крайна сметка събирането на вземания е част от нея, но основното е анализ на риск,
събиране на депозити и отдаване съответно на тези пари под формата на кредит. Предполагам, че това е причината, за да се нароят толкова факторинг компании и горе-долу всяка банка вече да си има такава. Добре, а не е ли, например, извън съдебното решение, което имат право и знаем, че може да се направи, когато става въпрос за кредит, не използват ли тези факторинг фирми точно за това нещо, да стигнат до такова извънсъдебно решение? Естествено, това се ползва, за да се стигне до извънсъдебно решение, защото от едно дело губят най-много страните. Първо, че и двете се ангажират, и двете страни се ангажират с определени разноски. Второ, че времето обикновено не е изключително кратко, в което се решава един такъв съдебен спор. И трето, че в крайна сметка непредсказуемостта от изхода води до простата сметка, че страните губят от това дело. За съответно, за банката е много по-добре да се реши извън съдебно, защото стоката, с която банката търгува, са пари. На банките не им трябват апартаменти, не им трябват ниви, не им трябват предприятия. Съответно, за самия кредитополучател също е по-изгодно да се реши извън съдебно, ако е възникнал някакъв спор, защото ако се премине към съдебни процедури, банката се снабдява с изпълнителен лист, там се плащат ни държавни такси, юрисконсултски възнаграждения, таксите на частните съдебни изпълнители. И те влизат с много повече средства, отколкото да успеят да направят нещо, което е жалкото, защото в другите страни това е нормалният начин, за да си уредиш взаимоотношения. Нормалният начин е, но нормално е, като пък едната страна има някакви претенции, с които другата не е съгласна, да се стигне до съдебно решение на спора. Като не може доброволно, се минава по реда законния. Така че отношението продължава да бъде двустранно, но продължава да бъде доминирано от банката в общия случай, защото икономически по-силен субект може да поставя условия. На практика банката има и възможността да разбере точно какви са възможностите на този кредитополучател и така жаргонно казано да му извива ръцете колкото си пожелая според ситуацията каквато е. Добре, от тук нататък Пролет Каменова, какви действия може да предприеме такива, че да не са в нейен ущърб, ами наистина да й подпомогна? Не само Пролет Каменова, абсолютно всеки един, дори не кредитополучател, а длъжник, доста често изпуска сроковете, които са за подаване на възражение срещу издадената заповед за изпълнение и изпълнителен. Да, защото не са наясно кога всъщност трябва да се подадат тези документи. Стигаме и до момента, че освен финансовата култура, ни липсва и юридическа такава. Сега, хубавото е, че това всичко се прави на бланки, в които бланки са разяснени, говоря съвсем отгоре, са разяснени какви възможности има длъжника в тази ситуация. При положение, че във всяка една такава бланка, всяка една покана за доброволно изпълнение от частен съдебен изпълнител или от държавен съдебен изпълнител, е посочено, че длъжникът има право да възрази срещу това в 14-дневен срок от получаване на поканата, какво се случва? Длъжникът го получава. Както госпожа Каменова е направила, веднага изтичала в банката, за да почне да вече се минава на ниво скандал. Пак нищо не се постига, което, нали, при положение, че чакаш 3 години да постигнеш нещо и не си го постигнал, логично е, че и сега няма да се случи, още повече, че пък банката вече е тръгнала да се изпълнява принудително срещу теб. Да, процедурата бъде там. Логично е да предположиш, че няма да стигнеш до някакво извънсъдебно разрешение на този спор. И хубавото в този случай е, че подаването на възражение само валидира вече този срок и вие влизате в един съдебен спор. Сега, когато става дума за банков кредит и е издаден директно изпълнителен лист, за да бъде спряно изпълнението, трябва да се представи на съда молба за спиране на изпълнението съответно, която да е подкрепена с достатъчно убедителни доказателства, че това изпълнение не се дължи, за да може да бъде спряно изпълнението. Да. Или че има възникнал друг правен спор, примерно за тези лихви, за увеличението. Тук става доста сложно вече, не мога, нали, да се ангажирам по този казус, понеже нямам цялата кореспонденция. Но при положение, че от 320 лева ти вдигат на 520 вноската... Което е почти двойно, като стойност. 65%, да кажем. Да. Наполовина, малко над половината. Би следвало да спре съответния кредитополучател, като види, че не получава адекватно отношение от банката, партньорско такова имам предвид.
би следвало да си се консултира или, т.е. не или, и с някой, който разбира от финанси, и с някой, който разбира от право. Т.е. и финансист, и юрист, за да може да са достатъчно компетентни. Нали, ясно е, че в крайна сметка това са разходи. Но ако ги сложите тези 200 лева на месец, плащани 5 години, са колко и за 12 000 лева. Да. Значи разходите за един такъв тип консултация са незначителни в сравнение с тази сума. Така че просто хората трябва да свикнат, че както като ги заболи нещо, ходят на лекар, в тези отношения трябва да ползват такива консултации при положение, че не разбират материята. Тук е можело да се води дело срещу банката за увеличението на лихвата и съответно... Още тогава, когато са вдигнали самата лихва. Още тогава. Това дело сега щеше да е завършено и в съдебната практика до момента на база увеличени лихви според методологията на банката почти няма спечелено от банка дело. Точно това щях да ви попитам. Колко от делата завършват в полза на потребителите? Огромната част зависи какво се търси естествено, но когато става дума за увеличените лихви, практиката е категорична срещу всички банки като методологи, защото те са различни все пак, че увеличението на лихвата е неправомерно и съответно се дължи връщане на тази сума с законните лихви и така нататък. Вече по-специфичен е въпросът дали е следвало банката не просто да не увеличава лихвата, а съобразно тази методология и да я намали. Много зависи как е формирана методологията на банката, как е формулирана, какви компоненти включва, доколко се разбираеми, обективни и така нататък. Да, има може много би ще говорим, да, които трябва да се използват. По-нататък в предаването, но тези дела също се печелят в голямата си част за липсата на намаляване на лихвата. Така че просто трябва да се действа на време. Добре, има ли опция, ако се сложи таван на лихвения процент? Мислите ли, че ще улесни това нещо? Не можете да сложите таван на лихвения процент. С последните промени в Закона за потребителския кредит се сложи таван на лихвения процент, който е близо 50%, което е процент седмично. Нали, грубо казвам, по-малко са цифрите. Но няма как да сложиш таван. Този таван би бил пазарно необоснован изцяло. Значи влезаме в една администрирана икономика, връщаме се в едни години, които мисля, че бягат хората от тях. Добре, а кои са по-опасни? Банките, тези фирми, които са за бързите кредити, които напоследък станаха страшно много, или чесъитата според вас? Значи всеки си има роля тук в живота на, да кажем, обикновения потребител, защото влизайки в един договор за ипотечен кредит, ти се обвързваш за един много голям период от време. А клаузите, които има в договорите, обикновено са такива, че банката да може да прави каквото си иска с плащанията, т.е. с цифрите, които формират плащанията по договора във времето. От друга страна, потребителските кредити, те са необходимо зло, тъй като вместо да спестяваш и да получиш нещо след хикс време, го получаваш веднага. Съответно, регламентацията е доста различна, би следвало да е доста различна, понеже отношенията са различни. В един случай става дума за много години, в другия случай обикновено става дума за месеци. Нормално е този, който ангажира един ресурс за по-малко месеци, да има по-голяма лихва, нали? Това е повече от нормално. Но ограничаване на тази лихва до близо 50% годишно, първо е несериозно, второ, не мисля, че ограничаването в лихвените нива би следвало да е подхода, който да се ползва в тези отношения, в тази регулация. По-скоро трябва да има някакъв по-сериозен контрол, защото сега какво се получи? 50% таван на лихвата. Само, че няма никъде коментар, примерно наказателните лихви в какви параметри ще са. Чудесно отпаднаха таксите за управление, това ще го разискваме и по-нататък. Сега искам всъщност сега ще го кажа. Първо ще ви отговоря на въпроса. Значи такси за управление, такси за пресрочно погасяване отпаднаха за потребителските кредити. Да. Моята лична позиция е, че трябва да отпаднат и за ипотечните кредити, като таксата за пресрочно погасяване би следвало да отпада във времето. Тоест, ако аз сега изтегля някакъв кредит и го върна сега,
би следвало да платя някаква такса. Да, но останаха такси и комисионни за допълнителни услуги, което така, горе-долу така. Е равносилно. Равносилно е, защото сега ще бъдат измислени доста допълнителни услуги. Но да ви отговоря на въпроса, кое е най-голямото зло? Фирмите за потребителски кредити, краткосрочни, за ипотечни или частните съдебни изпълнители. Значи, ипотечните кредити са ясни. Там отговарят банките. Да. Че има много своеволия, има много своеволия, но същевременно, че пък хората не си търсят правата, също е вярно. Би следвало да има по-сериозен контрол от страна на държавата върху тия отношения. Първо, има достатъчно институции, които се занимават с това. По отношение на бързите потребителски кредити, също там контролът трябва да е такъв, но там контролът е по-скоро вече и пазарен, защото хората би следвало да се преценят откъде да го вземат и да са с ясното съзнание, че взимайки някаква сума, те трябва да я върнат, така или иначе. Вече условията, при които ще стане това, каква ще е лихвата, би следвало да е чисто пазарен механизъм, по който те да избират. На тема частни съдебни изпълнители. Частните съдебни изпълнители имат доста лошо име, особено последните години. Хората ги възприемат като бирници, но в крайна сметка няма как един кредитор да събере по друг начин парите си. Освен чрез частен съдебен изпълнител, нали, вече като минем фаза на преговори, съдебни дела и така нататък. Така че, за да може кредитора, не само банките, който и да е кредитор в каквото и да е отношение, да си получи парите, той трябва да ползва услугите на такъв частен съдебен изпълнител. Вече друг е въпроса, че доста частни съдебни изпълнители си позволяват така да злоупотребяват с правата, които имат и да правят повече от това, което им позволява закона. Като, например, да налагат запори върху социални помощи, детски надбавки. Имаме много такива случаи, които са наистина неправомерни. Пак казвам, тук пак е доста простичко. Практиката съдебната също е еднопосочна. Подава се една молба срещу запора, възражение, жалба, както искате, може да го формулирате. До съответния окръжен съд, чрез частния съдебен изпълнител, разглеждат се относително бързо тези жалби. Запора след това се отменя от съда. Ще продължим разговора. Сега е ред по Нюс 7 на рекламния блок и след това се връщаме в студиото. Останете с нас. За банките и хората. Това е темата на граждански контрол днес, а наш гост е адвокат Роман Джуров. Говорихме си за ЧСИ-тата, за банките, за колективните фирми, за тези за бързи кредити. Едно нещо, което е много важно, искам да ви попитам. От вашата практика, лично вашето мнение, има ли според вас банково лоби в там, където се куват законите в парламента? Да съм станал свидетел на така стимулирано куване на закони, не съм. Но, значи, лобизма е нещо, вече сме свикнали даже да го наричаме, че е нормално. Нелогично звучи организациите, така дружествата, които имат най-големия финансов ресурс, да нямат някакво лоби. По-логично е, стоейки на този огромен финансов ресурс, ти да имаш и такова лоби, което съответно да те обслужва и някои законодателни промени да не се появяват на време. Но е факт, че се върви в правилна посока, вече се променят доста неща, хората започват да търсят правата си, което в крайна сметка е най-важното. Но към момента настоящото законодателство е такова, че правата на хората могат да бъдат защитени по тези кредити, стига те да си ги потърсят и най-важното да си ги потърсят на време, разбира се. Смятате ли, че трябва да има финансов омбудсман? И той би помогнал за разрешаването по-лесно на всички тези проблеми на хората, свързани с банки, ЧСИ-та? Не мисля, че финансов омбудсман би помогнал, защото една банка със средно 2-3 хиляди проблемни кредита, при 30 банки, помислете си този омбудсман, каква администрация трябва да има под него, за да свърши нещо. Добре, а ефективен регулаторен орган, който да е извън БНБ? Мисля, че БНБ има достатъчно правомощия да регулира тези отношения. Въпросът е доколко се случва това. И доколко ги регулира. И доколко ги регулира. И съответно санкциите, които налага, дали водят до преустановяване на тия нарушения. Защото в моята практика
Случва се наистина да отпаднат някои неща от договорите и по инициатива на Комисия за защита на потребителите и от страна на БНБ, но не е достатъчно, според мен. Но пак казвам, централният момент в крайна сметка е хората да търсят своите права. Как ще коментирате промените в закона за ипотечния кредит? Необходими трябва да се случат, но закона за ипотечния кредит трябва да... Трябва просто... Ипотечните кредити трябва да бъдат подложени на много сериозна регламентация. Изключително сериозна, изключително детайлна. Не трябва да се оставят възможности на кредитодателя, банките, да си въвеждат каквито такси преценят, тип такса за управление, защото какво означава тази такса за управление? Значи ти продаваш някаква стока, калкулирал си разход, съответно печалбата, която търсиш. Защо идва тази такса за управление? Кой го управлява този кредит? Как го управлява? При положение, че на практика то е една сметка, по която се движат пари. Като отидеш да искаш справка по кредита си, плащаш някаква комисионна на банката и същевременно имаш и такса управление. Просто няма смисъл в тази такса. Няма никаква логическа обосновка да съществува. Предвижда се възможност да си въвеждат такива такси, но лишено от смисъла за мен. Естествено, това би довело до по-високи лихви, но пък по-високата лихва поне ще знаеш колко е. Лихва се увеличава по-трудно. Тя трябва да почива, увеличението трябва да почива на някакви обективни критерии. Докато таксата за управление се решава, се променя по решение на управителния орган на банката. Тоест днес е 0,5% на месец, решават, че утре ще е 1%. Което не подлежи на регламентация. Тук нямаме изискване за обективни критерии за тази такса за управление, а и в крайна сметка то не може и да има. Ние тук при нас покачвахме и лихви, и такси, всичко. Не, всичко навсякъде по света. Беше по най-простия Европа, начин, елементарен. Да, света няма значение в случая, нали, други са отношенията, но в Европа навсякъде паднаха лихвите, таксите, всичко свързано с обслужването на един ипотечен кредит, че и на потребителските. А тук имаме случаи с над 30-40% увеличение. Да, което е доста. При положение, че банката е направила анализ на дохода, видяла е колко може, колко не може да си позволи човек да плаща. Единственото, което може да ви посъветваме с адвокат Джуров, е да си търсите правата и да бъдете наясно с това какво подписвате. Това беше всичко за днес от мен, Ива Георгиева, и Граждански контрол. Хубав ден ви желая!